Здравейте! В днешния епизод ще споделя някои неща, за които си мисля напоследък. Така важни са за мен като теми. По-скоро като личност, но пък и в професионален план, когато работя с хората, също излизат такива неща и те са си такива основни теми. Но просто в момента аз, работейки със себе си, се опитвам постоянно да качвам малко нивото, да се опитвам да променям някои неща в себе си, защото за мен е важно така да се развивам и да се движа напред, да не зациклям на едно и също място. Това понякога може да донесе определена тежест. Всъщност това е една от темите, за които си мисля напоследък. Така че е много е специфично. Според мен, може би тук първото нещо, което искам да кажа като важно, смятам, осъзнаване, е, че трябва да сме много внимателни, когато работим със себе си, независимо дали ходим на психотерапия или просто сами се развиваме. Внимателни имам предвид, то така или иначе, работейки със себе си в някакъв момент, може би, ако сме достатъчно осъзнати, ще го усетим този момент и ще успеем да бъдем по-гъвкави, но установих последните дни, така, просто в ума си разсъждавам, сблъсквайки се особено, нали, тези разсъждения всъщност идват в мен, се появяват. Точно защото се сблъсквам с определени ситуации в момента и в живота си, и то не в момента, ами то нон-стоп се сблъскваме в живота си с ситуации. Но сякаш в момента последните така успяха при мен да отворят поле за размисъл и за някои осъзнавания. Моите лични притеснения, страхове, напрежения, които стоят в тялото ми, в ума ми, върху които имам да си работя и продължавам да работя. Осъзнах, че са свързани предимно с очаквания, определени очаквания. Интересното е, че тези очаквания, може би, айде да не са 100%, но така доста голям процент от тях са така възприети отвън. Не са мои лични, така да съм си ги изградила в себе си и да си ги налагам и да се измъчвам с тях. Наистина най-интересното и поне за мен, като установяване в потапянето в тази тема, е точно това, че тези очаквания не стига, че ме измъчват супер много на моменти, и в същото време се оказва, че те дори не са мои. Нали? Може би някакси малко по-приемливо би било, ако поне знам, че така нося си отговорността. Решила съм абсолютно отговорно и преднамерено да си създам някакви очаквания към себе си, как се движа в живота, какво правя, как правя определени неща. И да видя, че се измъчвам и така, нали, в процеса отново умишлено и отговорно да предприема някакви мерки и да ги променя тези неща. Но интересното, наистина, до което стигнах аз като усещане и заключение, е точно това, че тези очаквания всъщност не са мои. И ми се искаше да поговоря по тази тема, защото смятам, че много хора, да не кажа всички от нас, сме си възприели
поне едно очакване. Това би било много добре, ако е само едно. Често не е само едно. М, Всички ние носим някакви очаквания в себе си. Така смятам. С такова наблюдение съм от хората, с които работя, от хората, с които си комуникирам в личния си живот и от моето самонаблюдение. М, Установих, че дори за най-елементарните, най-често срещаните, ежедневни, битови, дори абсолютно битови аспекти от живота, дори и там, даже особено там, стоят едни такива много натоварващи, напрягащи, ам, изпиващи енергията очаквания. Като почнем от, да кажем, ам, влизаме в интимна връзка или сме в интимна връзка, но имаме някакъв проблем в сексуален план. Нещо не можем всеки път да се отпуснем. Не се чувстваме съвсем комфортно. Имаме някакви спирачки, блокажи, бариери и се чудим какво се случва. Тук, нали, пак ще говоря предимно от своето така виждане за нещата. И има едно такова очакване, нали, възможно е с примера с сексуалния живот специално. М, Смятам, че дори самото порно влияе супер много на очаквания, които имаме в себе си. Някои от тези очаквания не са съзнавани. Те стоят в нас. Ние правим нещо по един и същ начин, който не ни удовлетворява, който ни измъчва, тежи ни и се оказва, че сме възприели в себе си надълбоко някакво очакване към самите себе си. Как точно трябва да правим определеното нещо от живота си и понеже то по принцип не е нашето нещо, чисто съзнателно, не сме го избрали, не сме го искали. Най-вероятно имаме нужда от тотално различно нещо, защото всеки от нас е уникален, има си своята ценностна система, ам, предпочитания, усещания и така нататък. И най-вероятно в най-автентичната ни част и светлина вътре в себе си, въобще не ги желаем тези очаквания. Бихме искали по тотално друг начин да се случват нещата и имаме нужда да се случват по тотално различен начин. Та тук за секса, ако се върна на порното, наистина специално в този аспект определено една такава тежест носи, защото там се случва една такава някакси перфектна ситуация. Нали, много зависи и какъв стил говорим, но като цяло да, някаква перфектен вариант, нещата да се случват перфектно, партньорите са супер възбудени, супер привлечени един от друг, всичко върви абсолютно гладко. Жената откликва точно на желанията на мъжа и обратното. Жената се оказва, че е супер пластична, с перфектни мерки на тялото и визия като цяло. Удовлетворява и най-мръснишките и така дълбоки фантазии на мъжа. И И някак си... Да не говорим, че там са толкова изкривени и преиначени изобщо усещанията, експресията на преживяването. Толкова е м-
наистина нереалистично смятам, защото нон-стоп в нали, всеки един порнофилм ам, някакси всички са доволни накрая, всички са получили оргазъм, всичко е перфектно, няма просто какво да се пипне и какво да се очаква още и така. И това някакси в един момент, когато някой човек предпочита нещо по-просто в секса, или не може дадено нещо, или не му харесва просто, ам, има едно такова вътрешно очакване, че другия обаче ще го очаква това от него, ще го изисква и той се опитва да го прави, за да другия да е доволен, за да оправдае тези очаквания вътре в себе си, които усеща, че са някакси възприети и наложени. Ам, и това може във всякакви други неща просто да се усети. А, пак, аз, пак казвам, аз така съм стигнала напоследък до такива разсъждения. Ам, може да имаме от всякакъв тип очаквания. Как трябва да протече срещата ни с приятелите ни или познати хора или някакво излизане с непознати хора, с които те първа ще се запознаем на някакво мероприятие, как трябва да се държим, как точно се случва запознаването, а после горе-долу какъв тип теми би трябвало да подхванем и е адекватно и е очаквано и общо прието. На първа среща с нали, потенциален така интимен партньор. Как трябва да се държим? Какво е редно на първа среща да се случи, да се направи, да се каже? Как трябва да изглеждам на първа среща? М, Какви какви очаквания, какви вероятни очаквания от отсрещния човек, с когото ще изляза на първа среща, трябва да удовлетворя и да звучи и да изглежда, че аз ги все едно отмятам тези критерии. М, Трябва да представя себе си в най-добрата светлина, трябва, ако кажа еди какво си, ще изглеждам може би готина пред този човек. Ако направя това или изглеждам по този начин, най-вероятно ще ме приеме, ще ме хареса повече, ще си помисли, че съм супер интелигентна или супер секси, или каквото и да е. Ам, Ако тръгна да готвя, може да ми се иска по принцип вътрешно, дълбоко в себе си, да импровизирам, да направя нещо тотално различно, дето не съм виждала такава рецепта за такова нещо, обаче вътрешното ми очакване, че аз трябва ам, по кълъп някакси, точно по рецепта, по учебник да направя даденото ядене. М- Някак си ме спира от това. Нали, тук трябва да отбележа, между другото, че тези очаквания е доста по-вероятно да стоят като тежест у един човек, който е неуверен в себе си, който се съмнява в себе си а, под една или друга форма или в различна степен. М, Някак си няма. Възможно е да няма много така стабилна база в себе си или основа, към която да се върне и да си каже, чакай малко. Ам, Това е важно за мен, така че ще го пробвам, ще го направя по моя начин. Да, всеки има право да направи определени неща по собствения си начин, както ги вижда. Може всички останали да го правят както е по учебника, по рецептата, в порнофилма, м, както се преподава в учебниците или както родителите са им казали, че трябва да е, но аз не съм длъжна, не съм длъжен да го правя по този начин. Но това по-скоро си го представям за реалистично така да се случи като едно осъзнаване в една идея по-осъзнат човек, който работи със себе си и който има така
добра доза самочувствие, самоувереност, знае кой е, умее да се грижи за себе си, знае, че е важно да се грижи за себе си и за нуждите си. И да, смятам, че всичките тази тема с очакванията, които успяват да ни натоварят, които успяват м, да ни измъчват и да ни пречат да вършим нещата със своето собствено темпо, по собствения начин, както го виждаме и усещаме и бихме задоволили нуждите си по адекватен начин. Това е доста свързано с всъщност самочувствието, с... Ама не само с това повърхностното самочувствие, такова. Чувствам се готин, успешен, а по-скоро с тази дълбоката стабилност вътре в себе си, да си започнал да разпознаваш нуждите си, да знаеш кои желания са лично твои, кои ти се придават отвън някъде. Очаквания също. Да, да знаеш кой си и да ти е важно да усещаш нуждата от това да се грижиш за себе си. Но когато има още път да се върви в тази посока, тогава е възможно все още да ви смачкват определени очаквания отвън. И пак ще кажа, тези очаквания може да са често са от най-близките ни, от семейството ни, от родителите ни, когато сме се развивали и растяли с тях и те са показвали и са ни давали своя тип възпитание. Най-често, дори да не ни се казва директно дадено нещо, дори да не ни кажат от теб се очаква ти винаги да бъдеш перфектната домакиня за твоя мъж, иначе няма да се случат нещата, или от теб се очаква да си супер богат, иначе няма да си намериш жена, това е най-ценното, ти трябва да имаш пари и да си супер успешен, но нямаш нужда да се грижиш за здравето си, до последно трябва да работиш до пълно изтощение, иначе не заслужаваш, трябва още по-добре да се справяш, никога да не спираш. Може да не е казано по този директен начин, може да бъде по доста индиректни начини, с поведение, с наказания. Ето сега даже се сещам, точно от днес имах сесия с една клиентка и тя първо сподели, че иска да се отърве от емоциите си. Не може да се справя с тях. Ако има копче, би натиснала копче и да си спре емоциите, да спре да плаче толкова много, да спре да чувства и да бъде толкова силно емоционална. И след това в разговора се оказа, че на нея такова послание е дадено, че тя няма нужда от емоции, че това е ненужно, че това са глупости, че това са безсмислени някакви лигавщини, защото единия родител, когато я е виждал тя да плаче като по-малка, винаги, така като някаква установена фраза е било ще ти ударя шамар, поне да знам защо плачеш или нещо подобно. Което така е доста вкореняващо се в детето. То го възприема като чиста монета, през усещанията, през това, че се доверява на родителите си като
така най-близки хора, най-любими хора и до един период, каквото те кажат, направят, то се възприема за най-доброто, за м, абсолютно вярно. И така, всъщност тук индиректно е дадено едно послание, че емоционалният свят е нещо ненужно, на което не трябва да се обръща внимание, не трябва да се отделя време и е пълна глупост, което естествено не е така. М, Затова очакванията всъщност понякога може би не си даваме сметка, но могат да бъдат много стягащи, много задушаващи и пречещи на нашия личен потенциал да се прояви през нас и да живеем през него. Защото взели сме ги тези очаквания и те са като някакъв написан такъв код в нас. И ние дори не си даваме сметка, че правим определени неща. Пак ще повторя най-простите, защото не е нужно да става въпрос за някакви супер сложни неща, за да можем да се наблюдаваме и така да извлечем някаква психотерапевтична поука или да работим върху себе си. Напротив, ние всеки ден постоянно се сблъскваме с понякога едни и същи неща за доста дълъг период. С точно тези рутинните, ежедневните работа, семейни взаимоотношения, приятели, да изчистим, да сготвим, да се погрижим за децата си. И точно в тези неща се наблюдават едни установени модели в нас на поведение и на реакция. Понякога реагираме поради това, което имаме като вградени очаквания в себе си. Например, на мен ми се плаче в момента, нещо съм се разстроила много и искам да я пусна тази емоция, но ам, не мога да го направя, защото в момента съм в група от хора, някои от които не са ми близки, да кажем. И общо приетото и да кажем в моето семейство също да е било така. Не е прието, срамно е, как така ще плача пред толкова много хора, ще си покажа емоцията, ще е странно, ще ме гледат еди как си, някой ще направи определен коментар, ще ми се чудят. По-добре да не плача и аз гълтам плача си, гълтам емоцията, не обръщам внимание, тя се натрупва и втвърдява в мен и, и така, особено ако това е един така добре установен модел, аз най-вероятно трупам доста емоции в себе си и те под една или друга форма ще започнат да избиват дали през определен симптом, психично състояние или някаква вече много крайна такава реакция мога да избухна, за да просто да се оттече цялото това на събраното. Та, общо взето, наистина в най-обикновените ситуации постоянно може да тежат тези наши очаквания и да ни спират от нашето автентично съществуване. Така че, така бих ви приканила да се запитате, да се наблюдавате за известен период от време. Една седмица, да кажем. Определете си някакъв период. Вие си го определете. Да не е придадено очакване от мен. Вие си усетете колко ще се наблюдавате. 3 дни, окей, 4, 8, 2 седмици през целия месец. Както ви е интересно, както прецените, че ще ви е полезно. Ако не желаете, не го пробвайте. Но ако ще го пробвате, опитайте за определен период от време да се наблюдавате, да видите във всяко едно нещо, което правите, защо го правите по този начин? Защото вие дълбоко в себе си се наслаждавате на това и виждате точно по този начин, че искате да го направите. Имате нужда по този начин да го направите или защото така някъде някога сте се научили, така са ви казали, че е редно, че трябва, че се очаква, че други неща не са приети като друг модел на поведение.
м- със сигурност би било полезно едно такова наблюдение и да си отговорите честно пред себе си, това от вас ли идва или от някъде другаде и дали ви тежи всъщност, дали м- умората, която чувствате, изтощението не се дължи на някакви такива тежки товари и очаквания, които ви държат в приклещени и ви карат, понеже са научени, заучени са си от много дълго време и ви карат всеки път по познатата пътека да минавате и го правите всеки път по един и същ начин. Запитайте се тези неща, наблюдавайте се и вижте дали би било полезно това за вас. Аз за себе си го открих последните дни, го наблюдавам и искам да ви кажа, че просто е вау ефекта в мен, това, което усещам. А, просто такава смяна на светогледа някак си се получи в мен. Обърна ми се цялото виждане за нещата на 180 градуса. И, и ми е интересно, и ми е любопитно, все по-интересно ми става, защото когато ловя онзи заучен модел, някакво определено очакване, което идва отвън и аз правя нещата така, както смятам и усещам, че трябва да се направят, а не както аз искам и имам нужда. Ам... Сега ми е интересно, защото по този начин отбелязвам го, че даденото нещо всъщност не е мой модел на поведение. Аз не бих искала така да го правя нещото. Искам нещо друго да създам и просто усещам как градя нещо ново в момента. И ми е любопитно да изуча и да усетя през предизвикателство, през опит, да видя на мен кое би ми допаднало, как бих искала за напред да направя конкретното нещо и се впускам в едно приключение и се опознавам по този начин в момента. Общо взето опознавам да видя какво аз предпочитам, какви са моите си лични очаквания към мен, към живота и това е много полезно. Затова всъщност беше този разговор, за да ви кажа, че е много полезно и, и бих казала, че в абсолютно всяка трудност и всеки един аспект, в който изпитваме някакво затруднение, неприятно ни е, страдаме, винаги можем да погледнем от такава гледна точка, да се потопим надълбоко в себе си и да променим посоката, в която вървим. И да променим, да сменим лупата, през която гледаме самата ситуация. Та, на мен това ми е много полезно и ще продължа да го правя доста дълго време за напред. Новата ми придобивка е това. Новото нещо, с което се здобих един такъв нов поглед върху нещата. И определено мога да кажа, че естествено понякога давам назад и пак по заучения път си тръгвам с очакваните реакции, очаквания модел на поведение и нали, по този начин давам една-две стъпки назад, после се усещам, пак тръгвам напред и така общо взето всички процеси така протичат. Не просто вървим напред и нагоре и никога не се спъваме, никога не се уморяваме. Но определено си заслужава, защото много ми се промениха ми се усещанията и се чувствам много, много по-леко след като ги установих тези неща и започвам да ги преработвам. Та, мислех си, че може да е полезно за някой това. Затова реших и да го запиша този епизод и да споделя тези размисли с вас. Абсолютно и съвсем спонтанно, отдавна, много отдавна не съм записвала, но усетих, че трябва да го споделя това нещо. И имам и други интересни така осъзнавания и промени, които бих ги записала, да ги споделя, за да всеки да си вземе това, което може да му е полезно, евентуално друга гледна точка, да пробва нещо ново и в някакъв момент, да, ще ги запиша и тях. Благодаря ви, че изслушахте
този 30-минутен запис и до скоро.